Добро утро, Европа продължава. Ще говорим за човешкото измерение на войната. На пряката ни линия от град Ашдод на 30 км от Газа е доктор Ронен Декало, който е учил в България. В момента живее в Израел. Здравейте, доктор Декало. Как премина нощта? Добро утро. Нощта премина спокойно. Нощта нямаше сирени, няма и са и някакви взривове. Само през цял ден, просто цял ден само чуваме нашите атаки върху Газа, защото сме доста близо и се чува само тресковете на нашите атаки, но и самолетите естествено, но за момента цяла нощта мина спокойно, като може да се каже. Но... Мислите ли, доктор Декало, мислите ли за евакуация, да бягате от този район? Вие сте много близо до Газа, само на 30 км. Ами да, вчера говорихме с съпругата. Минаваме ни през главата, но все пак сме си вкъщи. Имаме защитна стая, децата спят. Всичките спят в защитната стая. Той е в, те са като всяка къща или апартамент се строи в Израел с една стая. Би трябвало да бъде с една стая така защитна, която може да се защитиме по време на атаки. И децата спят там. Имате 4 деца, ми казахте преди малко. Преди това. Имам 4 деца. Най-голямата ми на 18 годишна възраст. Преди казарма, преди да ходи в казармата, но още не е влезнала. И най-малката ми е 9 годишна, 9,5 годишна възраст. Ми да, но в момента кабинета ми е затворен. Хората са ужасени. Не може да се работи като духовно, просто сме разбити. И ние виждаме по телевизията и по медиите тези ужасени... тази ужасена атака, тези снимки, децата, бебетата, които са разбити. Доктор Декало, които са загинали в този фестивал. Един мой приятел, много добър приятел, който все още липсва, още не знаем къде е. Просто е карал коло там в района и до сега не се знае още къде е, дали е в Газа, дали е загинал. Той от заложниците ли е бил? Не се знае. Просто не се знае. Просто сме... Аз съм цял ден с познати приятели, които могат да го намерят там, които са в войските, които търсят хора. Все пак още не са го намерили. Имаме последни координати, които са го видяли и които виждаме от неговия телефон, но още не са го намерили. Казахте, че в всяка къща има почти стая, която е укрепена. Тип бомбоубежище за повече сигурност. Да. Там са и вашите деца. Казвате, че те спят в момента. Четири дечица. Четири дечица. Какво е да възпитаваш и да израстваш в такава обстановка с вероятността за война във всеки един момент на практика? Не мога да ви го опиша, но по време, когато почна атаката, ние просто сме, за съжаление, сме свикнали да чуваме тези сирени и да влизаме в тази стая, но в момента, когато стана тази атака, просто се очудахме и влезахме в стаята и се очудваме защо, просто откъде на къде сега почна тази атака, но казахме, добре, ще влезем в стаята и всичко окей, след няколко минути ще стане и ще завършим и това е. Но просто сме свикнали, просто не сме и децата. Просто не правиме някакво, не ни е очудващо. Как се свиква с войната? Свиква с войната, доктор Декало? Не се свиква. В този момент не се свиква. Не искаме да виждаме деца и ранени и убити не от нашата страна и не от палестинската страна, но в момента просто палестинците са взети заложници както ние сме, както нашите деца са взети заложници и самите палестинския народ е взет заложник от към техните този Хамас,
не мога да ви, не мога да ги нарека даже и животни, защото и животни не реагират така към други животни. Просто това са изроди. Това са изроди под форма на и на лице на човешка форма, но не са човешки. Не са, доктор, не са хора. Доктор Декало, така или иначе такъв сериозен конфликт, толкова сериозно положение и обостряне на обстановката не бяхме виждали от години. Защо сега се случва това според вас? Имате ли ваше обяснение? Щеше да се случва всеки случай. Просто те ни заспаха, те просто получаваха пари. Целият свет им предава пари, защото мислят като нормални хора, както и ние мислим като нормални хора, като нормални хора искат просто да си живеят живота. И ние мислехме, че и те искат да си живеят живота, но не. Те просто не го гледат така. Хамас става дума. Не палестинците, не нормалните хора там. Просто Хамас. И Хамас просто мисли, че целият свят трябва да е техен. Не само Израел. Израел просто една ограда преди другия свят. Просто ние сме тук на първата линия. Но просто не го разбирате и вие. Просто не сте живели в такава ситуация. Но смятате ли, че тя ще продължи дълго? Моля? Смятате ли, че тази война ще продължи дълго или очаквате да приключи по-кратко? Както чувам от познати, които са сега са въоръжени в момента, да. 300 хиляди нашите войници, вече резервни войници и войници са вече около Газа и очакваме всеки момент и да влизат вътре, което просто да се очиства района. Просто и тебе и да се спасат. Нашите над 150 заложници, които са вътре. Не се знае. Казахте, че доколкото разбрах, че предстои дъщеря ви да даде своята военна служба, не сте ли притеснен? Кога ще се случи това? Трябваше вече да почне, но сега просто всичко е спряло. Точно вчера говорих с нея, тя е тук вкъщи и ние се прибрахме я. Тя почна да следва и просто ние вече сме вкъщи и вече поудяваме, защото искаме да помагаме. И тя искаше вчера, просто искаше да ходи с нейни приятели, да ходи да помага някъде в Северна Израел, да ходи да събере нужни неща към войниците, към хората, които са евакуирани от районите, които всички са в хотели сега. Евакуираха всички градове, всички места около Газа и всички се намират в хотели в Израел. И те отиват и помагат там на децата, които са евакуирани. Искаше и тя да ходи някъде в Северна Израел. Но я спряхте, предполагам, да. Доктор Декало, по-късно... Аз се спрях и просто не мога да мисля, не мога, като баща, не мога да помисля какво минава тези семейства, които техните деца са в момента. Не говорим за тези деца, които са загинали. Съседа ми тука, отстрани. Сега съм в къщи, но тук съседа ми, най-близка ми съсед. Сина му загина в този фестивал. Вчера ходихме при тях. Не мога да ви разкажа. Не мога да ви разкажа майката на това момче. Просто е разбита. Просто не мога да мисля като баща, не мога да го помисля, това не може да ми минава през акъла такава ситуация. Доктор Декало, по-късно... Не знам как един нормален човек може да го поживява. По-късно в предаването ще ни гостува ваш колега, който е лекар, който е палестинец, също е завършил в България. Думът му е бил в Газа и той е разрушен от евреите, ми каза той.
Той живее в България заедно с семейството си. Вие какво бихте му казали? Като казах в началото, това не е дошъл от, не е дошъл като, като от нас. Не, ние търсиме жив. Хората в Израел търсят мир. Искаме, всеки човек иска да си живее живота, ценния живот. И те искат да си живеят живота. Те са просто са заети под този, тази група Хамас, която се казва Хамас. И те са заложници. И той, и те, неговото семейство е заложник в, в тази ситуация. И просто в момента, в момента никой не го иска. Аз го казах още в началото, още когато почна предаването. Никой не го иска. Всеки човек иска мир и да живее. А този мир кога ще бъде постижим? Ние го обичаме и аз го обичам. Аз имам много приятели и когато следва в България. И в момента имам много палестинци и израелски, които араби, които живеят в Израел, и палестинци. Имам много приятели. Ние сме, се виждаме. Виждаме се в нашите събития, като стоматологични събития. И сме приятели. И се обичаме. И той го знае, и той ще го каже. Просто... А този, път към мира постижим ли е? Постижим ли е пътя към мира според вас между двата народа? И как? Да. Да. Как? Да. Просто трябва тези хора трябва да бъдат освободени. Тези хора, казвам дума, става дума за палестинците, трябва да бъдат освободени от този злобни политици. Говорите за Хамас. Говорите за Хамас. Да, става дума за Хамас, защото вижте, техните лидери къде се намират? Техните лидери не живеят в Газа. Те не страдат. Те живеят в Ливан, живеят в Катар, живеят в други държави. После и те просто си живеят живота. Те живеят в Европа, живеят в Катар, живеят в, да, в Ливан и просто те са свободни. Благодаря ви, доктор Декало. Не хората. Благодаря ви за това включване. Не народа. Пазете се, вие и вашето семейство, и дано в скоро време да имаме повод за едно по-добро интервю с по-спокойно настроение. Мерси за вниманието. Мерси за подкрепата. Лек ви ден. Доктор Ронен Декало. А ние продължаваме с новини.